Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 30 август, понеделник. В началото на емисията ето и по-важното за деня накратко. Бъдете с нас. 30 монети сред останки на опожарено жилище откриха в античния град Хераклея Синтика. Силно издание на фестивала Пирин Фолк отчетоха организаторите. Канабис намериха полицаи при проверка в къща в село Рупите и местност край селото. Трите призови места от детския Пирин Фолк за изпълнители на фолклорна формация Слава и Сандански. Награди за самодейците на Народно читалище Просвета села Беласица от фолклорни конкурси и надигравания. Град Мелник празнува днес и утре. На връх Конгур вече има монтирана фоторамка. Колективна находка от монети бе открита сред останки на опожарено селище в района на Акропола на античния град Хераклея Синтика, местността Рупите. Монетите са бронзови и вероятно са били държани в турбичка от притежателя. Нямат финансова стойност за иманярите, но пък са важни за екипа, който води теренните проучвания на място. В момента се работи в централната част на форума на хераклейци. Разкрито е стълбище, което води до ниво по-ниско от ареята. 30 монети бяха открити при теренните проучвания на античния град Хераклея Синтика в местността Рупите. По думите на ръководителя, доцент доктор Людмил Вагалински, монетите са с нисък номинал, датират от периода, средата на 6 век преди Христа и носят добавена информация с научна стойност за живота на хераклейци, например с какви дневни средства са разполагали. Хубавото е, че не са намерени от иманярите, предвид факта, че районът, където се предполага местоположението на Акропола на античния полис, е бил дълго време обект именно на иманярски набези. И това е допълнителна, така важна за нас информация, че връзките между отделните тук общини и селища не е замряла. Това са пари точно за дребни покупки и очевидно търговията е съществувала и все още имало контрол от страна на централната власт. Представляват ли тези монети ценно за иманярите? Предвид и място, където са открити, изненадани ли бяхте? Не, ценно за тях. Не, това не можеш да го продадеш. Няма стойност, говорим такава колекционерска, но като информация е изключително важна и се радвам, че ние стигнахме до тях. Иначе те щяха просто да ги разпилят. Без това са направили немалко порази на това място, но извличаме допълнителна интересна информация. И е хубаво. Това, което ни прави впечатление, че тази сграда и за този късен период от 6 век има доста разнообразен бит. Много земеделски хубави сечива, разнообразна керамика. Да, където са открити монетите. Те са на тези хора, освен че са си направили една крепостна стена. И са били ударени най-вероятно от аварите, които по това време от 3-та четвърт на 6 век нататъка до към почти до средата на 7 век са доста активни и много атакуват на юг. Посока Солун, посока Константинопол, очевидно един техен клон е минал и е водили се битки, има доста стрели на това място намерени и опожаряване си личи, което вероятно в крайна сметка е прогонило този хора, защото нямаме данни за живот по-късен. Доцент Вагалински, изместили сте по-голямата част от работниците от югозападната част на форума в центъра, там какво се работи? Тук е много интересно, даже за това не сме говорили сега на никого. От миналата година ни тормозеше един въпрос за едни входове, врати от портика западния, т.е. покрития коридор западен на форума, които водят към едно ниво, което е по-ниско от нивото на ареята. И сега се оказа, че има нещо като площад с един хубав мраморен каменен пасаж, доста добре запазен, който е водил към ареята, обаче не на 4 век, ареята, която е била 2-3 век на площада, на предходния площад. И още не можем да се ориентираме защо са го направили, тъй като този пасаж е по-нисък и от тогавашното ниво на площада, а очевидно са искали съзнателно да направят площада на две нива, да го наречем, което като конструкция не е лесно. Било им е важно да не разберем защо. Само ще допълня, че юни месец тук намерихме наблизо част от мраморна статуя на Митра и така си мечтаем евентуално да не би да е свързано с някакво негово светилище, дано да имаме късмет да го разберем. И през месец септември ще продължат археологическите проучвания в античния град Хераклея Синтика. Потокът от туристи е изключително силен, което говори в посока, че обекта се популяризира все повече и привлича интереса, подчерта с удовлетворение доцент доктор Людмил Вагалински.
Заключителна пресконференция на фестивала Пирин Фолкс енд Дански 2021 година. Организаторите на певческият форум отчетоха поредно силно издание и очаквано голям успех. Допълват колегите Майя Алексова и Лъчезар Николов. Днес се проведе заключителна пресконференция, обобщаваща трите фестивални вечери на Пирин Фолк 2021 година. 29-то издание на фестивала е постигнало голям успех, събрало е много колоритни и талантливи участници и е съхранило още веднъж историята и магията на македонската песен. Така обобщиха изминалото издание директорът Ненчо Касъмов, председателят на фестивалното жури професор доктор Венци Димов, кметът на община Сандански Атанас Стоянов и пиарът на фестивала Петя Щилянова. Мисля, че се получиха добре нещата. Разбира се, във всяка една дейност има още какво да се желая, но с оглед времената, в които работихме, според мен, като кмет на община Сандански, смея да твърда, че Пирин Фолк мина през едно много добра организация, едно високо ниво, такова каквото би трябвало да бъде вече за 29-та година. И живот и здраве, гледаме напред за следващата година, за 30-та годишна, когато идеята ни е да бъде с едно още по-достолепно представяне на любимият ни фестивал. Това зависи от вас, от нас, от всички онези, които трайно сме свързани с него. Имаме своя и служебен, но и личен ангажимент и сантимент към това Пирин Фолк да се утвърждава като запазна марка, като емблема на фолклора, на песенното изкуство на македонска основа тук в Сандански вече 29 години. Мисля, че ще има песни, които да се пеят, ще има песни, които да се запяват и дори да се забравят имената, било на нас тук като организатори, ръководители, жури, експерти, било дори на авторите. Песните ще продължават да се пеят и дай Боже да бе, дето се казва, на много елета. Пък тези много елета, ако сме живи и здрави, ще почнем с една кръгла годишнина до година, която вече мислим, нали? На пресконференцията присъстваха и част от участниците, които споделиха своите впечатления и благодарности към организаторите. Аз преди всичко искам да благодаря на журито за високата оценка и понеже с нощи няма възможност да го направя, поради така ограничената възможност от ефир, сега го правя, наистина благодаря ви. Това е висока оценка за труда на целия екип и всеки един творец се радва да получи оценка на труда си. Благодаря ви още веднъж. И се надявам, че и младите изпълнители, и по-зрелите ще творим, ще бъдем инспирирани да правим нови песни и да възхищаваме не само публиката в Сандански, защото аз бях за пръв път в публиката, когато беше предната вечер за изпълнители. И този пауер, или това, което видях в публиката, е наистина истински концерт, който можем само да се възхищаваме. За поредна година това, което прави фестивалът уникален, е форматът Детски Пирин Фолк, който тази година отпразнува своята 5-та годишнина, отбеляза председателят на фестивалното жури, професор доктор Венци Димов. Своята благодарност към високото отличие за своите възпитаници изрази и ръководителят на фолклорна формация Славей Магдалена Танчева. От сега организаторите започват да мислят за предстоящото 30-то юбилейно издание на фестивала. Обсъдиха си идеи за неговото отбелязване, а също така се заговори и за музей на фестивала Пирин Фолк в град Сандански, който да носи и пази дългогодишната му история. Канабис. Поредно количество откриха и взеха петрички полицаи. Наркотичното растение е намерено при проверка в частен дом в село Рупите и в местност близо до селото. Следват и подробностите. При акция по линия на противодействие на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества, полицейски служители от районното управление в Петрич проверяват къща в село Рупите. Тя е обитавана от 54-годишен мъж от същото село. В помещение в къщата са намерени две найлонови чанти, съдържащи общо около 520 грама суха тревиста маса. След направеният полеви тест, същата реагира положително на канабис. В хода на работата по случая е извършена следваща проверка. Този път в местност
собственост в землището на село Рупите, където непосредствено до лозов масив, стопанисван от лицето, са открити засадени 28 броя канабисови растения с общо тегло 3 кг 530 грама. 54 годишният мъж от село Рупите е задържан с заповед до 24 часа. Образувано е досъдебно производство, работата по случая продължава, информират от полицията. Изключителен успех за възпитаниците на фолклорна формация Слава и град Сандански след участие в тази годишното издание на детския Пирин Фолк. Трите призови места в конкурсната програма бяха спечелени от изпълнителите на фолклорна формация Слава с ръководител Магдалена Танчева. Част от изпълнителите към фолклорна формация Славей са взели участие в Пирин Фолк 2021 година. 8 са били общо участниците в трите фестивални вечери на Пирин Фолк, а от формата Детски Пирин Фолк талантите на Магдалена Танчева са успели да спечелят и трите големи награди. Василена Терзийска е отличена с първото място в Детския Пирин Фолк и наградата Свети Врач на кметът Атанас Стоянов. Василена Стоянова и Кирил Карабачева пък са впечатлили жури и са спечелили второто и третото място. Своите емоции те споделиха пред нас. Каква беше емоцията от участието ви? Направо невероятно. Уникално е просто. Прекрасно. Успяхте да спечелите и трите имате награди. Кажи ни, ти си с първата награда. Как се почувства? Каква беше емоцията от обявяването на теб като победител? Ами направо невероятно. В първият момент се чудиш какво се случва, но след това като разбереш и се чувстваш направо превъзходно. Как се казваше песента, която изпълни? Блазена тая калеш невеста. Кажи ни ти сега, когато обявиха твоето име като втора победителка, как се почувства от тази награда? Ами първоначално не можех да повярвам, разтеперих се, но после се зарадвах много. Кирилка, ти си третата победителка от детския Пирин Фолк. Коя беше твоята песен? Ай, изникнал ми бъдем дърво. Притесняваше ли се, когато излезе да пееш? Ами, имаше малко притеснение. Но ти успя да се справиш и получи награда. Да. Добре, кажете ни от колко време се подготвяте за Пирин Фолк? Ами то като цяло ние целогодишно се подготвяме, но по-усилено в последния един месец. Как протича подготовката за такъв голям конкурс? Ми, много забавно с такъв ръководител и всички деца са невероятни. Забавно е. От близо 6 години фолклорна формация Славей изпълняват и химна на Пирин Фолк «Добре дошли в Сандански». Възпитаниците на фолклорната формация Анабел и Дарина Дамянови пък са спечелили наградата на кмета в категория «Авторска песен». Награда за цялостен принос за популяризиране на фолклора получиха самодейците от Народно читалище Просвета 1936 година село Беласица след участие в Националния тракийски фолклорен събор Богородична стъпка, град Стара Загора. Голямата изненада за изпълнителите от село Беласица е била поднесена от танцов колектив, който е заявил, че е подготвил свои хореографии по изпълнение именно на самодейците от читалището в село Беласица. С ръководителя на трио Македонка и женска певческа група Автентик при Народно читалище Просвета село Беласица Валентин Сотиров разговаряме за успеха и неугасващата любов към фолклора. Вижте! Изпълнена с удовлетворение и гордост програма за месец август от самодейците на Народно читалище Просвета 1936 година село Беласица. На три престижни сцени те оставиха запомняща се диря с певчески фолклорни изпълнения. Началото се поставя с участието в фолклорен фестивал Пъстра плетеница, община Вършец и изненадващо представяне в родова среща в съседно населено място. Две седмици по-късно трио Македонка и женска певческа група Автентик вдигнаха на крака танцьори от различни етнографски области на България в надигравания и конкурси. 15-ти национален тракийски фолклорен събор Богородична стъпка Стара Загора и средногорска плетеница град Баня Карлово. Това вече наше второ участие в този фестивал. Богородична стъпка. Естествено, силата ни е в българския фолклор. Там и наблягаме много. Отидохме там и спяхме си, например, впечатление, че тая година имаше много редко групи, които да пеят автентични песни без съпровод. Акапелно. Естествено, това беше група Автентик.
обрахме овациите на публиката, на журито, и докато се радвахме за нашето изпълнение, естествено радост от очите на самодейците, най-вече па на ръководителя не може да не е доволен, изненадващо чухме съобщението от водещия на сцената. Беласица, група Автентик, получава още една награда за цялостна дейност. Принос към народния фолклор. Естествено, още една грамота с плакет, с сертификат. Ами, радостта не беше неописуема, да ви кажем честно. Тук искам да отворим една скоба. За пръв път, докато бехме ние там, на минали фестивали съм виждал тук там е някой разказвач. Но този път ние направихме една изненада с разказвачката Костадинка Коматова, която също обра овациите на жури, на публика и тя бе наградена. Фактически от този фестивал си тръгнахме всички с награди. Ама всички с награди, и то награди, истински награди, от душа. Вечерта от 19 часа, същия ден, имахме участие в град Баня, община Карлово. Каква беше изненадата там, като пристигнахме? Македонка, триото Македонка имаше участие, хората не посрещнаха толкова радушно, с целувки, пригръдки, не признават ни мар, ни коронавирус, ни нищо. Уважението. Естествено, най-бех изненадан, когато ми се обади колежката 2-3 дни преди участието. Имат една много страхотна група, женска танцова група за народни танци. Около 10-12 момичета са. С тях се запознахме преди година на един фестивал. И от тогава вече това ни е второ участие в Баня, с два отказа, понеже бехме много натоварни другите години. Отидохме, хората специално се беха подготвили върху на наша песен, Катерино Моме, пиринска, страхотна песен. Те се беха поставили танц. Браво. А иска да подчертавам, по-миналата година, по-предишния път, когато бяхме към тях, па изпълнихме някои пирински песни. Тия момичета от Тракийка, танцорките, беха отишли в Карлово да си вземат пирински носии. Подчертавам, пирински носии. Платили беха найем за тия носии да играят на нашите песни. И от това по-хубаво, здраво му кажи. Това ли е огромното морално удовлетворение и мотивация за самодейците, които отделят от времето си, за да популяризират, за да съхраняват родовата ни памет, каквато е фолклора? Да, Вики, скоро в Сандански прочетох един много такъв девиз. Пред културния дом, там по стълбата. Артиста без сцена не е артист. Това значи, артист, музикант, не излезе ли на сцена, той не е работил нищо. Пандемията страшно много на усъкати. Нашата работа е, като аз се виждам като земеделец, като едно дърво. Гледаш едно дърво, изникна, почнахме да берем плода. Говорим за всички колеги, не само за мене. За всички колеги. Постигнахме едно ниво, пандемията удрежа дървото отдолу, от ниско. В финансово отношение винаги е предизвикателство участието на самодейците в фестивали извън общината, допълва ръководителят Валентин Сотиров. В тази връзка благодари на кмета на общината, на кмета на село Беласица и на Георги Ангелски за оказаната подкрепа да се осъществят тези участия. Най-топлите думи обаче отиват, разбира се, за дамите от трио Македонка и женска певческа група Автентик, които отделят време след работа, за да поддържат пламъка, съхраняват и предават със сърце красотата на българ фолклорно богатство. Празник на град Мелник с двудневна програма днес и утре. Най-малкият град на България ще изненада и зарадва всички жители и гости, литийно шествие, изложба и богата музикална програма. Вижте и подробности. Най-малкият град в България, Мелник, ще отбележи своя празник в последните два дни на месец август. Подготовката за програмата започна още рано сутринта, а самата програма включва литийно шествие и водосвет с иконата на света Зона. Шествието ще премине от центъра на град Мелник до параклиса на манастир Света Богородица Спелеотиса. А какво още включва празникът на града, пред нас коментира кметът Сашо Филипов. Ние сме подготвили вечерта е една хубава музикална програма, доста богата. Имаме изложба много хубава направена тук за град Мелник. Също има какво да се види, самодейни състави ще има. Гост ще бъде от най-добрите, така се казва в принцип, и не Карамфил Божиков. И
принцип е това, ще има много доста гости, жители от други общини. Освен на всички жители в град Мелник, в момента има и много туристи. Те знаят ли за програмата? Очакват ли това, което сте подготвили? Еми, аз мисля, че ние сме окачили навсякъде, по всички сайтове, течат по телевизии. Така че мисля, че който дойде, ще бъде добре дошъл и няма да бъде разочарован от това, което ще види. Като кмет на град Мелник, какво ще пожелаете на всички жители и гости, които са тук? Еми, най-вече на този хубав празник мога пожелая на всичките да са живи и здрави. Господ да даде здраве, късмет, благополучие на всички хора в България и по света. Да сме малко по-смирени и по-добри. През последните месеци, по думите на кметът на града, туристопотокът се е увеличил и все повече хора посещават Мелник, както и околностите около малкото градче. На метален постамент, облицован с дърво, вече е факт фоторамката на връх Конгур в планина Беласица. Използвана е стабилна конструкция, която да устои на метеорологичните предизвикателства високо в планината. Вижте и още. Реализиран успешно е идейният проект за фоторамка на емблематичния връх Конгур в планина Беласица. Припомниме, че инициативата е съвместна на фотографите Васил Митов и Радослав Танев и на клуб Млад планинар Петрич. Осъществява се с допълнителна подкрепа, оказана от хора, които адмирират новаторския поглед. Основно чрез дарения е изработена технологично рамката, а самото им монтиране с ентусиазъм направиха хората, които бяха в основата и подкрепящите концепцията. Незабравим спомен за всеки го изкачил връх Конгур. Щастливи сме, че нещата се развиха в положителна посока и то много бързо. Всичко се случи от предварителни ни разговори, предишните ни интервюта. Знаете, че идеята се роди много спонтанно и в нея взеха участие хора наистина много спонтанно. Още споделяйки нашата идея, се отзоваха, за което им благодарим. Вече рамката е на връх Конгур, това е факт. Виждаме в социалните мрежи, че много бързо добива популярност сред планинарите и сред хората, които живеят в нашата община и до момента не са се качвали на връх Конгур. Това е едно предизвикателство и може би още един повод да направят нещо по-различно в свободното си време. Искам да споделя с вас и с вашите зрители, че в изработването на рамката голямо участие взе Емил Кузманов, който е хижар на хижа Беласица. По негова идея първоначално обсъждахме различни варианти от какъв материал, какъв да бъде размера на рамката. Може би няколко пъти се качвахме до върха, за да прецениме къде точно да бъде поставена и да определим всъщност размера. И в крайна сметка се взе решение да бъде нещо устойчиво. Цялата рамка е изработена от стабилна метална конструкция и облицована от всички страни от дърво. Дърворезбата на рамката е направена от Емил, за което отново му благодарим. И с общи усилия, с съдействие на двамата хижари от хижа Белаци от хижа Конгур, рамката бе превозена до върха. След това с физически труд на момчетата, които положиха доброволен труд, се изкопаха нужния отвор за рамката с много камъни и с малко бетон, за да бъде устойчива на атмосферните условия. Е застопорена, стабилна е, така че тя очаква посетителите на нашата планина и туристите за една по-различна снимка. Новаторското за планината над Петрич решение вече е част от личните фотографии на десетки хора, обичащи преходите в Беласица. Веднъж стъпили на връх Конгур, имат своя птичи поглед от двете страни на планината. Всичко необходимо за монтирането на фоторамката на този знаков връх е съгласувано с дирекцията на Природен парк Беласица. А напомняме, че при преходи в планина Беласица, която е гранична, всеки турист е задължително да носи документ за самоличност, защото се извършват проверки от гранична полиция. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което да очакваме над страната до края на работната седмица.
Времето утре през деня ще бъде слънчево, с купеста облачност, но почти без валежи. Такива са възможни само на изолирани места около планините. Температурите ще бъдат между 27 и 31 градуса максимални нива. В сряда отново ще се усили западният вятър и в Дунавската равнина ще бъде силен. В южните райони, около Родопите на места ще превали и прегърми. Дневните температури се очаква да бъдат между 25 и 30 градуса. В четвъртък температурите ще бъдат от 22 до 27 градуса. Облачността ще бъде променлива, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще бъде от северозапад, слаб до умерен. Без съществена промяна ще остане времето в петък. Валежи не се очакват. Дневните температури ще бъдат на нива 23 до 28 градуса. Така в събития видяхме по-важното от 30-я ден на месец август. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. Ще се видим отново утре.